Ето как изглеждат царевиците, сладка царевица в разгара на зреенето. Мамулите са пълни и те трябва вече интензивно да се берат. Тук имаме различно отглеждани сортове, които са посадени по едно и също време и се вижда разликата в зависимост от един или другият сорт, които сме засадили. Като нашата основна цел е била да имаме по-дълъг период от зрели царевици, така че те да могат да... Те са засадени по различно време, за да имаме по-дълго време, в което да ги береме. Това са ни фактически за втората реколта, която, както виждате, в момента едва сега цъфти. Цъфтежа на царевицата. И как се оформя един